И здравейте хора, аз съм Никодим Беги и днеска правя томбула за акаунта си. Просто отказвам се от сървъра, няма смисъл да цъкам. Тук що имах 4 милиона, но сега имам 167 хиляди. Заради едно копеленце малко. Извинявам се за посъвните ми, просто съм още нервен много. И да, правя томбула за акаунта си. Значи, ако имах 4 милиона и те щяха се включени. ДП баланс 49 ДП. Извинявам се за това. Като ми е това. Фулки, легендърки и гъспалнери, там виждате го. Така и фулки. Извинявам се за тази реклама, бях ги оправил, но не знам. Голдънки, мечове, работи, всичко. Ето други хомове, хом ферма, хом голем, хом горе. Сега ще ви покажа хом горе, това е базата отвънка. Просто се отказвам, няма да играя вече тук. Щомбата ще тегна при 300 абоната. Може да е много, ама все пак и вългот съм 50 дъпа и толкова много работи. И дай умрях. Не, почти. И това е къщата отвънка. Малко трудно са рейдни. Има 2 стени от лава. И да, томбулата тегля при 300 абоната. За да се запишете за томбулата, трябва да лайкнете клипа, да напишете запис и името ви в сървъра и скайпа да си дадете. И да се абонирате за мен. Това беше всичко този клип. Надявам се да ви е харесало, ако така ще успеете лайк бутона. И пак се извинявам за това.